Колеги, здравейте, започваме представянето на тримата нови футболисти от Бразилия. Тук е господин Караманджуков, спортният директор на Лудогорец. По традиция за снимки и за видео те ще получат символично шал и фанелка на Лудогорец, след което ще имате възможност да зададете въпроси на самите играчи и на господин Караманджуков. Стела Симеонова е тук, тя ще помага с превода. Започваме първо с Педро Енрике, който ще получи фанелката с номер 15 и шалът на Лудогорец. Сега е наред Педро. Педро, наред си. Okay. И сега Нонато. Сега ще помоля тримата футболисти за снимка, заедно с спортния директор господин Караманджуков. Първо давам думата на господин Георги Караманджуков за няколко думи, след което заповядайте с въпроси. Добър ден и от мене. Както на последната пресконференция в София анонсирахме, че селекцията е отворена и с усилията на цялото ръководство, на целия селекционен щаб, успяхме да финализираме трансфера на тримата състезатели. Тук искам да благодаря на менеджерите, които са в момента в залата, и на господин Пауло Аутори, който бивш старши треньор на Лудогорец, който изигра една много важна роля за двама от тук присъстващите да бъдат част от Лудогорец. Густаво Нонато притежава италиански паспорт и няма проблем да вземе участие. Той на разположение на старши треньора на клуба. Другите две момчета очакваме, знаете, получаването на разрешение за работа и пребиваване на територията на България, и те също ще бъдат на разположение на треньорския щаб. Всички идват от първенство на Бразилия, което в момента се играе. Всички са взели участие в двубоите последните на клубовете си. Педро Енрике идва от първа лига на Чили. Също е играл всички мачове титуляр там. Аз им благодаря, че избраха Лудогорец още веднъж и се надявам да постигнат целите, които сме си поставили ние като клуб и те като за тяхното развитие. Лудогорец да бъде крачка напред и бързо адаптиране и много победи с Лудогорец. Колеги, ако имате въпроси към господин Караманджуков, после, тъй като Стелс... Въпроси към господин Караманджуков първо, след което към футболистите, за да може Стела да
помогне с превода. Заповядай, Жоен. Господин Караманджуков, казахте, вие идват футболистите от първенства, които са в разгара си. Това ли беше така едно от условията, за да бъдат привлечени? Знаем колко важно е да не се чака да влязат в игрови ритъм. Към този пазар ли бяхте ориентирани предварително? Вие знаете, че Лудогорец винаги така, бразилци са били основна част от клуба. Имаше един период, в който от чисто финансови така, параметри беше невъзможно да привлечеме футболисти от Южна Америка. За радост, тук успяхме в последните 2-3 години. Така и пак казвам, благодарение на усилията на всички в нашия отдел, с помощта на менеджерите да постигнем условия финансови, изгодни, които отговарят на възможности на Лудогорец. Въпроси, колеги, към футболистите имате ли? Само микрофона, ако обичаш. Въпрос първо към Нонато. Ти си единственият футболист, който ще има възможност евентуално да дебютира в днешния сблъсък срещу Рома. Очаквал ли си евентуален толкова ударен старт именно срещу Мауриньо и Рома? Primeiramente, muito feliz de estar fazendo parte dessa nova equipe. Tudo está acontecendo muito rápido. Eu cheguei do Brasil fazem poucos dias e está podendo estrear contra um Roma, um adversário tão forte, jogando uma Europa League, que é um sonho para mim. É uma honra muito grande e eu espero estar ajudando o time da melhor forma possível. Първо искам да кажа, че съм много щастлив, че съм тук. Да, пристигнах преди няколко дена и за мен е абсолютно удрено начало да започна срещу един такъв голям отбор като Рома, но съм тук, за да помогна отбора да постигне целите, за които е. Так, заповядай, колега, към другите футболисти, предполагам. Въпрос към другите двама, да. Идвате все пак от южноамерикански първенства. Притеснявате ли се за адаптацията, тъй като в Европа футболът малко или много е по-различен на клубно ниво? Primeiramente também quero agradecer a oportunidade de estar fazendo parte desse clube. Sobre a adaptação, creio que pode levar um tempo, se for um pouco mais rápido é até melhor, mas é um futebol um pouco diferente, mas vou procurar me adaptar o mais rápido possível para poder ajudar o clube. Първо искам да благодаря за възможността, която имам да съм част от Лудогорец. За мен е голяма чест да съм тук. Да, идвам от Южна Америка, но също ще направя всичко възможно да се адаптирам най-бързо и да помогна на отбора за да постигане на целите. Muito feliz de estar aqui, de vestir a camisa do Ludogorets. Conversei, tentei conversar ao máximo com as pessoas que já trabalhou aqui para a adaptação ser um pouco mais rápida. Então é isso, é trabalhar para a gente se adaptar o mais rápido possível e poder ajudar dentro de campo Lудогорец. Първо искам да кажа, че съм много щастлив, че съм част от Лудогорец. За мен ще бъде голяма чест да нося емблемата на Лудогорец. Разговарях с някои съотборници и също разговарях с някои момчета, които са играли тук, за да направя моята адаптация най-бързо. Възможно съм тук, за да помогна. Георги Славчев, още един въпрос. Към някой от тримата, който евентуално има яснота за Лудогорец, това, което представляват бразилските футболисти за тима, знаем за Марсилио, знаем за Вандерсон, на Александр последния дори се познава с някой от изборените. Там се сконесе от нос жугадорес, ек жугадорес, оки опиняло се в тиняната дивека парака. Eu conversei muito com o Wanderson, no meu último time eu jogava com o Wanderson, então ele ficou 8 anos aqui, foi muito vitorioso, marcou história, então tentei aprender um pouco com ele, tentei pegar o máximo possível para poder fazer a minha história aqui. E trabalhei e conheci o Rick também, Rick Jonathan que está aqui, então conversei bastante com ele, mas cada um tem a sua história, então quero escrever a minha aqui. Познавам Вандерсон, играл съм с Вандерсон, също като познавам и Рик, но разговарях с Вандерсон, защото той е направил една голяма история тук, има 8 невероятни години и той ще ми помогне със сигурност с съвети как да се адаптирам по възможно най-бързия начин. Алги Конеси? Eu enfrentei alguns aí no Brasil.
E, então, sei da história deles também aqui. Então, procurar fazer a minha parte, trabalhar para ter o sucesso que eles tiveram aqui e ajudar o clube. Да, играл съм с някои момчета там в Бразилия, но съм тук да отворя нова страница в моя живот и да помогна историята на клуба да бъде доразвита и трябва само да работим, за да постигнем нашите цели. Assim como eles, eu também trabalhei, joguei contra alguns desses jogadores, o Alex Santana, joguei contra, trabalhei também com o Natanael, tive essa oportunidade também de conversar com o Paulo Autuori, entre alguns outros, então para buscar fazer minha parte aqui, fazer meu trabalho para tentar fazer minha história aqui dentro desse clube também. Играл съм срещу някои от момчетата, работил съм с някои от момчетата, разговарях с Пауло Лотори, също така Алекс Сантана, но съм тук, за да отворя нова страница. Ако не мога да направя тази история, която са направили те, със сигурност да направим по-добра. Колеги онлайн, ако имате някакви въпроси? Няма. Добре. Колеги, да, преди да сложим край на пресконференцията, господин. Благодаря ви за присъствието. Както и в София казах, ние продължаваме да подмладяваме отбора. Всички в спортно-технически щаб сме наясно с какви рискове поемаме, защото все пак един отбор не се гради за ден, месец, два. Виждате, Пиатровски е тук от 30 дена, Аслак е от една седмица, вече направи дебют и с тези трите момчета ставаме петима нови. Нормално е да има така колебание, но се надяваме, че по най-бързия начин всички ние в клуба ще направим така отгоре да изглежда един солиден отбор, с който всички да се съобразяват не само в България, но и в Европа. Искрено го желаеме. Надяваме се, че ще се справим. Благодаря, господин Караманджуков. Благодарим и на момчетата за участието в този брифинг. Успех им желаем сърдечно в Лудогорец. И на вас, колеги, благодаря за присъствието и успешен ден.